Ние сме Мони и Цецо. Миналата година си купихме тази селска къща и запретнахме ръкави, за да я превърнем в нашия нов дом. След 9 месеца живот в тази стая... беше време да се нанесем в новата ни кухня, която изградихме от нулата. Но преди това имахме още малко довършителна работа. Добре дошли! В нашия нов дом! Много се радвам, че слизам вече. Съжалявам, ако малко фъфлям, но просто съм доста изморен и доста ми пече слънцето. Искам повече за следващите няколко часа да чуя за почки. Ще успееш ли до края? Ще успея. Това, което сега ще започна да правя е, ще слагам тези почки. Аз вече си отрязах първия ред, тъй като тук, както виждате, бая рязани трябваше да направя. Също така приготвих и тези лайсни, които ще дойдат тук отстрани на самата почка. Така че сега, като почна с първата почка, ще сложа лайсната, ще я нивелирам. И вече тук следващата ще я сложа, когато сложа последното парче там, последната почка. И започвам. Вече много, искам много да видя. Не знам дали видяхте как изглеждат почките. Те изглеждат нещо така. На теб харесва ли ти, Мони, как изглежда? Не съм много сигурна, честно казвам. На мен много. Може би ще свикна да ги гледам, не знам. На мен много ми харесва. Точно такъв тип почки. Те мислихме, че няма да има фуга, но съвсем мъничка фуга тук ще трябва да се направи, което не е чак такъв проблем. Няколко часа по-късно вече съм готов. Тези двата реда станаха много бързо. Тези бяха най-трудните, очевидно защо, заради всички тези контакти. А на мен точно много ми харесва. Ето лъките ще хвали. Та да се върнем на същественото нещо. На мен много ми харесва цвета с плота. И сега ще го оставим да се изсъхне и утре вероятно ще ги фугирам, за да може и това да почне да съхне. И после най-накрая ще захващам тук контактите. Искаш ли мога да сложим това отгоре, да видим как ще изглежда? Не, много съм гладна, не мога повече. Айде, спирам. Здравейте, другачета! Вече е следващия ден и положението е такова.
Успях да извадя по-рано всички принадлежности кухненски, които имаме, за да мога да видя от кое по колко имаме, понеже някои хора са ни давали неща, ние сме си купували някакви работи и така нататък. И извадих всичко, сортирах го, дори успях да измия една част от нещата. Сега ще ви покажа, само да се завъртя. Ей там са повечето неща. И сега започвам да ги подреждам, да видим кое, къде и колко ще успея да събера. Ако се чува малко странно като говоря, това е, защото съм болна и малко ми беше възпалено гърлото, защото настинах. Но вече съм по-добре и започвам, много се вълнувам, накрая дойде момента. И така, понаредих повечето неща, поразчистих колкото можах и сега отивам да видя момчетата какво правят. Чувах ги, че са се разговорили. Предполагам, че ще са готови скоро. Ехо! До къде стигнахте? Почти готови сме, Алек, само готови да изчиства тук. И ще е готова да се сваля? Да, ще е готова. Добре. А направихте ли го на правилната страна? Да, на правилната страна го направихме. Аз Мони чак в последствие ми каза, че трудно са биле сменили, много хора са писали в коментарите. Изчака така да се поизпота малко, да се поизнерва малко, защо да не се получават нещата. Ема то по какъв начин ще да ти помогне? Ами, не знам, окей, да, няма значение. Но аз това, което открих е, че тъй като започнах с долната въртичка, и започнах така изправен да ги слагам, обаче това не е добра идея. Мисля, че се зависи, нали, ако може хладилника да легне на задната си част и да сложите вратата отгоре и после да започнете отдолу да го захващате, така според мен е най-добре ще се получи, защото аз буквално тази въртичка я захванах отдолу, тя си влиза в дупките и не ще да се затвори. На половината път някъде запира и аз буквално си казвам какво се случва. Не знам, не може да разбера защо така. И после като я сложих, започнах от начало, сложих хладилника, сложих въртичката, започнах от начало и видях как нещата се самонаместиха на правилните места и се получи много добре. Така да направих, после веднага и гората направих, тъй тъй сме пътнали хладилника. То така, готов ли си да си, готов ли си да го сваля? Виж какво е развълнуван. Да. Нямаш търпение, нали, Саше? Ето да го изправя. Да, ето го изправя. Окей. Да, в този случай аз ще трябва да влаза на етан. Колко завършено изглежда, мале!
Кеф. Как се чувстваш? Добре, много добре. Сега печката ли ще носите? Да, защото после, като сложим диван, да не се пречи тук. Добре. Али, ти, добре ли сега ще е по-добре? Така, денят напредва доста бързо. Ние въобще не предполагахме, че ще ми отнеме чак толкова много време. Още съм на никъде, но хладилника е сложен и вече съм го напълнила там всички неща, деца бяха в хладилника. Сега се захващам с печката да я изчистя както трябва, защото отгоре беше много трудно, като нямам течаща вода наблизо. Сега ще я лъсна и междувременно Алекс ще сглобява масичката за там пред дивана, дето е. А те се отиде до града да помага на приятел. Така че програмата е пълна и продължаваме пък да много стигне деня. Доста работа свърших. Много неща все още си нямат място. Обаче утре надявам се да успеем да стигнем до града и ще купя разни такива организиращи кошнички, щайгички, някакви такива работи. Хабли нямаме, нищо нямаме общо взето. Та утре вероятно ще отидем да напазаруваме всички тези неща и после всичко вече ще дойде на мястото. Много съм доволна. Направо не предполагах, че е толкова много работа. Алекс е отвънка и прави шкури едни летвички, с които Цеци после ще направи една етажерка там да закачим, да му осередим подправките на нея. А Цеци е горе и си почива, защото имаше малко висока температура. Надявам се, че му мине... Мисля, че вече е по-добре, обаче нещо му беше отпаднало и се взе отпуска. И въобще взето сама направих повечето неща, но се справих, устоях. И до вечера ще мога да се сготвя в новата кухня, след като се изкъпя в хубавата ни нормална баня. Просто за вас може да ви се струва като... За много от вас, всъщност, сигурно това е ежедневие, обаче на мен това ми се случва за първи път от сигурно 2 години. Да се изкъпя като нормален човек в нормална баня и след това да се сготвя като нормален човек в нормална кухня. Така че много се вълнувам. Преди да оставя камерата, само искам нещо да... кажа две неща. Първото беше, че много хора питаха за модела ламинат. Ще накарам Цети да го изпише тук, защото не го знам наизуст. Купихме го от Билдо в Пловдив, в квартал Тракия, магазин Билдо. Много хубав строителен магазин. Ние доста неща имаме оттам. Имат и онлайн магазин или може да отидете на място. И мисля, че дори имаме отстъпка. Дали е Бохо 5 или Бохо 10, не знам. Мисля, че е Бохо 5. Ето кода от Цеци, пак ще го изпише кода за отстъпка, ако искате да си купите нещо от тях и да ги подкрепите в семейен бизнес, както винаги. Ох, едва му говоря. Обаче още нещо искам да ви кажа. За тази пръхсмокачка, може би виждате в клиповете колко време вече е използвам. Взехме си я, като ходихме да взимаме Алекс от лечището юни месец и вече почти... Вече стане почти 2 месеца, откакто я използвам и е супер яка. Аз много държах да е такава... първо да е компактна, но второ... Опитам с една ръка, ето така изглежда, като се разпъне.
Да не е от тези, че се влачат за тебе, ами да е такава, всичко да е на едно. В Канада свикнах да чистя с такава... проксмукачка и категорично реших, че искам такава да имам и тук в България. И отидахме до магазина, до физическия магазин на Alpetrade, т.е. сайт Alpe.bg, за който всеки път ви казвам, че си вземем оттам инструментите. Те имат и физически магазини в София, мисля, че в Слатина и в Люлин, ако не се лъжа. Та отидахме там за нещо съвсем различно и ги видях тези проксмукачки и там, като се заговорих с хората, ми казаха, че тая марка на Kärcher, не знам как се произнася, са доста добри в това и наистина много е компактна, в същото време е много тиха, има няколко степени, има HEPA филтър, който също беше много важен за нас, понеже е доста добър филтър и върши много хубава работа. За всичко я използваме, без нали, строителни неща, естествено. И съм много доволна, така че ако някой се интересува, този път мисля напред, преди някой да е питал и да трябва да чакате до следващото видео как стана сламината. Взехме се от alpe.bg, там беше най-добра цената, както винаги техните цени са винаги много, много по-добри от всякакви други места. И там също имаме код за отстъпка, BOHO5, ако не се лъжа, Цеци ще го изпише и него тук. Спирам, защото ме боли гърлото, отивам да се изкъпя и отивам да сготвя за момчетата и да се насладим на цялата тая работа, която успяхме да свършим. Добро утро, другачета. Вече е последващия ден. Вчера не снимахме, защото бяхме в града, имахме много работа. Но днес започваме да правим зимнина в новата кухня. Много се вълнувам. И сега с моя помощник ще влезем в градината да оберем всичко, което има, за да видим с колко количество трябва да се преборим. И започваме. Така, обрахме всичко, изпотихме се здраво, още дето казва не сме почнали. Имаме две щайги и половина някъде с домат, една щайга с пипер или чушки, зависи къде живеете, една трета щайга с лути чушки, една щайга с патладжан. И сега влизаме вътре, ще вземем по един бърз душ, че сме много потни и продължаваме. Вземи това нощче. Взимаш едно пиперче, режеш го, само че да мръни. Ето тук слагай бокуците, не върху това, защото да не падат излишни семки. Е така го режеш. Гледай да не хъбиш много от горната страна обаче. Добре. Така, режеш през средата сега, по-лесно. И после махаш средното, заедно с всички семки. Е така ги изтъпваш. Ако остана 2-3, напречай му, къде един останат. Първото нещо, което почнахме да правим е лутеница. Обаче не е по традиционния начин, дето първо се пекат чушките, па се белят, пък доматите се мели и не знам си какво си. Ами по един по-мързелив и бърз и лесен начин. Нещо от ме мързи, защото просто нямам време да си играем по другия начин и е много топло да печем чушки. За това, което правим, Сашо, ето го, най-добрия помагач. Това, което правим, намерих една рецепта в интернет, мисля, че е на блога Супичка, тя има много готини рецепти там. 1 кг моркови, 2 кг... Обещах да видя. 2 кг патладжан, 3 кг домати и 4 кг пипер.
Това всичкото го смиламе на работа и го слагаме в тавата. И после ще сложа някакви подправки, още не съм решила какви и колко, ще ви кажа. Олио и го слагаме да се пече във фурната, докато се стане на консистенция за лютеница. Ще го затворим в бурканчетата и после заедно с другите неща ще го сварим. Искаш да се виждаш? Сега, докато Алекс довършва вече последните неща за лютеницата, аз почвам да правя следващото нещо, което е една манджичка, такава латна, дето баба ме научи на нея. Домат, пипер и лук. Алекс, аз призвам, ако ти може би ще се чува това. Домат, пипер и лук, лятна манджичка, сготвя се на котлона и след това се, нали, лука и пипер се запържват, добавя се доматито, извира малко. И след това се затваря в буркан и после зимата го имаш като готова основа за манджичка и става бързо и лесно. И другото нещо, което ще направя, може би след това, ще бъде домати, пипер и моркови в бурканчета за манджа за зимата. Просто като приемам готвим супа, изваждам едно малко бурканче и сипвам го директно в манджата, в супата и е готово. Оставям камерата, защото времето напредва и да не стане така да варим буркани до 11 часа. По-късно ще включа пак да ви покажа докъде сме докарали. Много-много часове по-късно. Приключихме с всичко за днес. Не успях да използвам цялата суровина. Имам още малко доматки, патлъджани, лютичушки и моркови. Обаче тях утре или по-скоро в други ден ще ги направя на една люта разядка, вероятно. Ще си измисля нещо. Какво успях да направя? Може би към 22-3 бурканчета и такива с домат, пипер и морков. Няколко е такива буркана с доматен сок, колкото ми останаха. Просто доматите трябваше да ги смеля, за да не се развалят. Направих около 10 буркана и такива с манджичка, с запържен лук и патлъджан. И после добавен доматен сок. Оставям го да изври, после му слагам сол, захар и кимион и магданоз. И го затварям. По същия начин с това, дето ви казах, с лук, пипер и домат, и пак сол, и захар, и олио. И не знам дали изпускам нещо. И лютеницата направих. Добре се получи. За лютеницата специално мога да ви споделя точната рецепта. Ще оставя в коментар, не в коментара, в описанието под видеото. Горе-долу аз по това се ориентирах за съотношенията. Единственото е, че не накиснах патлъджана предварително и лекичко горчеше, обаче сложих малко повече захар и се оправи. Но с друг път ще знам, нали, да не слагам толкова захар и да го накисвам предварително. Това имах предвид, вече не мога да говоря. И какво още? И сложих повече подправки. Сложих, то ми ще пише само сол, черен пипер. Аз сложих сол, чубърца, кимион и захар. Мисля, че сложих и се получи добре. Сега трябва да се хвана да разчистя цялата тази мизерийка тука и по пода, да изпъра всички хъвли и работи, които използвахме. И през това време Алекс ще направи огъня, слагаме бурканите, ще ги варим, мисля, че около половин час, нали, когато заврат, и това е. Пускай водата.
И така, другарчета, това е от нас. Вече колко три вечери готвихме в новата кухня, което си направи истинско удоволствие. Две вечери. Аз мисля, че вчера готвих една от манджите и направо не мога да повярвам, че само като се обърна и мога да си измия ръцете. Да, и не ти пука колко съдове ще нацапаш, защото не означава, че ще трябва да ходиш по стълбите 15 пъти, за да ги измиеш, да ги върнеш обратно по местата. Да. А и днеска с зимната беше толкова лесно, като... Виж колко много зимна. Да, толкова много неща направихме за нула време, просто защото всичко е под ръка и доста по-оптимизиран процес. Ще кажеш ли още нещо или това е? Това е. Това е. Ами, както те ти каза, то и то. Оставяме ви, благодарим ви, че гледате, благодарим ви, че харесвате видеята, че коментирате, че се абонирате за канала, всички тези неща изключително много ни помагат и ни вдъхновява да продължаваме да творим и да създаваме тези видеа, защото виждаме, че има смисъл. Оставяме ви и до следващата неделя. Да, знаеме колко, знаете те. Кажи да е, кажи да е.